Сега продължаваме към останалото от деня. Тежък инцидент в Русенско. Двама души са в болница, след като машина за полагане на асфалт самокатастрофира. Пострадал е шофьорът, който е в тежко състояние, и 85-годишен мъж, който е с травма на ребрата. Машината за полагане на асфалт е работила по изграждането на легнали полицаи в село Басарбово. При придвижването й по стръмен склон надолу, тя станала неуправляема и се ударила в електрически стълб, като го потрошила на парчета. Част от него е затиснал 39-годишния водач в машината, а бетонна отломка е ударила възрастният мъж на пейка. Други две жени с него не са пострадали. Полицията извърши оглед на място на инцидента. Предстои проверка и от инспекцията по труда. Едва го извариха сина ми, той идва тук. Развиха там, щупиха там, какво щупиха е това нещо там отгоре, извариха човека. Додея линейката го взимам и батко ми, той беше и тук от края, аз... На пейката? На пейката и сигурно стълба и такива виши перчета как са начупени и го удрят тук. Той каза, не можел да диша. И додея друга линейка и го взимаха.